Така, нещо, което не сме снимали, е хубаво да се снима, да се качи тук. Това са обувките на Пегрес, които вече дойдоха, заредени са, качени са в сайта и са подредени в магазина. Има ги в номерация за възрастни и в детска номерация. Това е от номерация за възрастни, като имаме 3 цвята. Кафявото, черното и ментата, която е много красива. Какво да кажа за тях? Много стилно стоят, много са подходящи за хора, които работят в офис, но и не само. Подметката е изключително тънка, много боса, много хубаво се усеща земята, когато се ходи, изключително удобни са, много са лекички самите те като тежест и много гъвкави. Отвънка е набук, а отвътре са си кожа. Не знам дали се вижда така, но е изцяло кожна обувка. Т.е. ще е много дишаща, няма да запарва кръвка и наистина няма да имате никакви кофти чувства с тях, докато ги носите. Както се вижда от формата на самата обувка, са подходящи за широко ходило, но вижте, не са подходящи за обемно ходило. Това е много важно. Широко, но не толкова обемно ходило. За сравнение, детския модел, ето го, ето и вижте разликата. Тук отпред, предполагам се вижда добре. Те също са за широко ходило, но и също и за обемно. Тук има много повече обем при детските обувчици, отколкото при моделите за възрастни. Иначе пак са си набук, кожа отвътре и разликата са с клепенки за по-лесно обуване. Много гъвкави пак, много лекички и наистина вярвам, че биха се харесали от децата. Има ги тези типично детските цветове, розовото и ментата, но и в черното е по-стилно. Когато ви трябва за някакъв случай в детската градина или в училище, наистина биха ви свършили страхотна работа. Детският модел е до 35 номер, а моделите за възрастни казаха от 38 номер нагоре. Относно размера на стъпалото, за което е подходящ всеки един номер, може да видите в описанието в сайта. Там ръчно са измерени от екипа на Боси. Описано е всеки един номер за колко сантиметра стъпало е подходящ. Така че разделите в сайта. Аз ще оставя и линкове, като споделя видеото. И не се колебайте, ако имате въпроси, да ни питате, да ви снимаме нещо, да ви кажем. Ние сме за това тук да ви помогнем. Чао и до скоро!